Как иначе да започнем слово за това безгласно и безразумно същество, ако не с помощта на Светото Евангелие? Сиреч с Божието Слово. Нека то само да поведе нашите разсъждения. А той им рече: хвърлете мрежата отясно на кораба и ще намерите. Хвърлиха и не можаха вече да я измъкнат поради многото риба. Исус им каза: донесете от рибата, що сега уловихте. Симон Петър отиде да извлече на земята мрежата, пълна седи и риби, на брой 153. И макар да бяха толкова, мрежата се не съдра. Сравни Евангелие от Йоан 21 глава 6-11 стих. Светите апостоли, някои от тях сами рибари по занаят, чрез този чудесен улов познали Господа, който им се явил след своето възкресение. Точният брой на ловените риби, 153, не е случайно се споменава в писанието. Три века по-късно, точно толкова били светите отци събрали се да осъдят арианската ерес на Първия Вселенски събор през 325 година. Но тогава рибата вече отдавна била известна като една от най-разпространените символи на древната християнска църква. Трудно обяснимо е на пръв поглед защо. Надали само поради това, че старогръцката дума за риба «ихтис» съдържа инициалите на акростих, който в превод гласи «Исус Христос, Божий Син и Спасител». Когато говорим за символи в християнството, разбираме по-скоро конкретни, отколкото отвлечени неща. Митът и баснята като начин на обяснение на света отстъпват място на точни истини. Така и рибата, за да се възприеме като християнски символ, бива свързана преди всичко с определени исторически събития от земния живот на Спасителя. Освен чудния улов, за който се споменава по-горе, Христос извършва и други чудеса с риба. Два пъти той нахранва придошлия за получение народ в пустинята. И двата пъти, освен хляба, чудно бива умножавана риба. Свещеното писание споменава веднъж 5 хляба и 2 риби. Сравни Евангелие от Матей 14 глава 15-21 стих. И втори път 7 хляба и няколко риби. Сравни Евангелие от Матей 15 глава 32-38 стих. След своето възкресение Господ многократно се явява на светите апостоли. Още не приели в пълнота Светия Дух, те са изпълнени с противоречиви чувства. Възторг и недоумение, радост и страх, вяра и съмнение преливат едно след друго в сърцата им. За да ги укрепи, за да им покаже, че не призрачен дух, а сам той в плът и кръв, в тяло и с душа стои пред тях, Спасителят им раздава храна, и тази храна е отново риба и хляб. Сравни Евангелие от Йоан 21 глава 13 стих. За сетен път се убеждаваме. Преди да стане символ, носител на богословски откровения, рибата е свързана с реални събития. И това е съществената разлика между християнската и езическата символика. Защото рибата присъства като иносказателен образ в почти всички религии и митологии. Още в древните вярвания тя е символ на живота, на щастието, а понякога и на подземния свят. Затова някои езичници принасяли в жертва на мъртвите риба. Затова нас ни интересува въпросът, освен с евангелските събития, с какъв богословски смисъл се свързва рибата? Отговор ни дава книга Битие, 1 глава, 2 стих. Дух Божий се носеше над водата. И още. И сътвори Бог големи риби и всякакъв вид животни влечуги, които произведе водата. Сравни книга Битие, 1 глава, 21 стих. Християнската символика на рибата намира своя основа именно във връзка с водата, защото водата е символ на животворящия Дух Божий. Водата произвежда първите живи същества. Водното естество отмива и телесната и духовната нечистота.
Във водите на река Йордан Словото Божие стана и човек, погреба греха на човешкия род. Във водата, чрез Христа, се съкруши главата на древната змия дявола. На иконите на Богоявление, стилизираните речни вълни, винаги присъстват изображения на риби, знак на осветената водна стихия. Във водата всеки решил да бъде християнин приема отмиване на първородния грях и кръщална благодат. Чрез водата, осветена с кръстното знамение със словесна молитва, се обновява цялото творение. Рибата, като водно същество, свидетелства за животворящото и съзидателно действие на водата в благодата на Светия Дух. Затова в спасителните дела на Господ Исус Христос сред човеците рибата присъства като един символ реалност, чуж на езическото митологично мислене, който ни препраща към зората на сътворението. Ала рибата заема особено място и в ежедневния живот на християните. Вкусна и полезна като храна, тя е свързана с постите и тази връзка носи определен смисъл. Месото й се изключва от обикновеното постно ядене, но не се счита съвсем за блажно. Тъй като постът има и литургичен аспект, свързан с църковния празничен цикъл, той бива по-строг или по-облегчен, в зависимост от случая и в съгласие с образно изказаните Христови слова. Нима могат сватбарите да тъгуват докле с тях младоженецът, но ще дойдат дни, когато ще им се отнеме младоженеца и тогава ще постят. Сравни Евангелие от Матей 9 глава 15 стих. Ето защо в дните на покаяние постът се засилва. Когато се случи голям празник през постния период, въздържанието от храни се облегчава заради празника, без обаче поста да се отмени напълно. В такива дни църквата е определила да се яде риба. Риба се разрешава, например, през Великия пост на празниците Благовещение и Цветница. През Богородичните пости риба се яде на Преображение Господне. Особено популярно е, че през Рождественския пост рибата присъства на християнската трапеза в деня на Свети Николай Мирликийски. Някои дори мислят, че тя се яде задължително и превръща това в самоцел, което не е правилно като разбиране. Редно е да споменем, че рибата на Николден е свързана и с памета на делата на Великия Светител. Неговото житие разказва за чудеса, извършени по време на морски бури, поради което той се счита за покровител на мореплавателите. И накрая, приготовленията на рибни ястия могат да ни послужат и като напомняне за това, как да се отнасяме към близките си, особено през поста. Защото кой добър отец би дал на чедата си змия вместо риба? Лука 11 глава 11 стих. Защо рибата се счита за постна храна? Рибите се считат за постна храна първо, защото рибата няма съзнание. Риба, извадена от водата, не съзнава, че умира. Не изпитва страх от смъртта, както е, например, при свинете, конете и другите животни. Когато е извадена от водата, рибата инстинктивно се опитва да се върне във водата. Мятайки се дълго време без вода, рибата просто сякаш изпада в кома. Тя заспива без да разбира, че умира, за разлика при смъртта на конете и свинете. Свинете и конете са с много висок интелект. Те разбират, че умират. Свинята много се бои от смъртта. Тя разбира, че умира и този страх като информация се запечатва в месото й. Затова човек, който употребява дълго време и често такова тежко заядане месо, след време заболява. Сърцето на рибите е най-просто устроеното сред гръбначните. Не се осъществява кръвоток през рибното месо, което ги отличава от другите животни. Рибите имат един кръг на кръвообращение – хрилно кръвообращение. Има приток на кръв в коремната кухина и близо до гръбначния стълб.
Освен това, рибата е хладнокръвно, а не топлокръвно животно като останалите, които ядем, и не диша с бели дробове, за разлика от другите животни. Също така, според вярата ни, водният свят не е съгрешил като земния. По време на потопа водата бе тази, която очисти грешния земен свят, а водният свят се запазил. Накрая трябва да уважаваме факта, че църквата е установила рибата за постна храна и е разрешена в определени дни през четирите поста, така че всичко това е достатъчно добър отговор на въпроса защо рибата е постна храна. Светите отци не разглеждат еднакво морските дарове, а ги делят на безкръвни, като раци, миди, калмари и други, и кръвни – рибата. Не винаги през пост се ядат един от тези два вида водни животни. Има правила за това. Някой ще попита. Калмарите, охлювите, мидите, сепите и други подобни от рода на безкръвните животинки – блажна храна ли са? Като съдържание не са блажни, но като качество повечето от тези храни са деликатеси за нас българите, скъпо струващи, поради което честото им присъствие на трапезата през време на пости не се препоръчва. Има конкретна причина защо се яде риба по време на пост, а не друго месо. Защото храната влияе на душевното ни състояние, усещане, настроението ни, а рибата не влияе на тялото и душевното ни състояние по същия начин, както, например, когато ядем други меса. Защо рибата е символ на Исус Христос? Ихтис. От старогръцки – риба. По-рядко срещано като ихтус. Един от основните символи, използвани от ранните християни като знак за разпознаване. Този символ се разпространил и придобил популярност сред християните от края на 2 век до 4 век. В ранната църква този символ имал тайно и свещено значение. Използвал се като един вид парола. Парола, използвана по време на гоненията на древните християни. Използвала се за разпознаване на християните. Съгласно традициите на древните християни във време на гоненията от страна на Римската империя в 1 век след Рождество Христово, използвали символа на рибата, за да отбележат място на среща, християнска гробница или така са разбирали приятел или враг стои срещу тях. По исторически предания, когато християнин срещал на пътя си непознат, той винаги рисувал на земята един извит контур, полукръг. Ако непознатият успявал да изрисува другия контур от паролата, се получавало изображение на риба. Така се разбирало, че контактът е безопасен и могат спокойно да говорят за Христа. А защо е символ на Исус Христос? Защото от гръцки риба е ихтис, абревиатура на Исус Христос, Божий син, наш Спасител. Впоследствие остава стилизиран символ под формата на риба, образуван от две дъги на кръг, както и акростих, ихтис –